Отиде, гумата отиде. Май. Отиде, какво стана? Тук не правя, какво стана? Нищо се не види, дея. Как се не види, бе? То се види само по шилкия. Ей, верно. И аз това за точка. Не стои зад мен, ще в фалшификатора. Майко, това сбъркам. О, ти с това се притесняваш. Бей, че знаеш как пясчеш, бе. Ау! Дай я покъса. Ау, да. Майко, да отиде. Майко, това се срезах.